Обещах ви да снимам, когато салтанетите ми направят яйца. Ще ви покажа и новите ми гълъби, кои са. Това е паламарец. Погледнете го. Това са турска въртележка. Сива турска въртележка и бяла турска въртележка шевап. Те, да се върнем на това, за което сме дошли. Женската разградлика паха залижава. Ама той паламарката да миналия път забравих да ви я снимам. Чакай се, ще ви снимам. Едно яйце е за момента. Трябва скоро да ми направят и друго. Пак да препокажа салтаните. Чакай, че от миналия път колега държи. Ето е женската паламарка. Не едно на спокойните глави. Върши ми работа, изкарваме и пилта. Тя даже сега си сигурно гнездо. Ето. Ето ще прави гнездото. Машкария той помага естествено. Ето го е новото подобрение на галаварника. Пишете ми, ако може да се е получил. Добре, това е. Ще се видим пак.